Здравейте хора, аз казвам Лори, а вие с Лори Стич. Днеска ще отварям едно нещо от Зара и от Джамбо какво си взех. Сега да отворим от Зара, т.е. е клин. Ето, такъв. После, на края на видеото, ще го пробвам. Сега да видим от Джамбо. Ето това е меко да сложиш вътре напитката, като топлува и да не ти падне във водата или нещо. Така. Другото е лъзглавница. Сега ще я отворя. Тя е розова. След малко ще я надуя. Ама то се вижда като... Хора! То се вижда, че е оранжево. Това е розово. А в истинския живот то е. Чакай, ако го дам по-натук. Ето. Не, пълно оранжево. Така. Да. Другото е ето това, което е много яко. Вижте какво. Тук има неща. Аз взех сино, имаше розово, но розовото не ми хареса. Така че да. Взех си ето този кълъв за телефон, който е за водата и слагаш си го вътре и може да снимаш. Сега ще го отворя, ако знам как се отварям. Се отваря. Ето от тук някъде. Да. Така се отваряш. Да. Ето. Разгуби се. Тук слагаш телефона. И да. Сега. Просто не знам. С малко ще го пробвам, ако сложа нещо. Да видя ли не ще намокри телефона ми. И оставя още две неща. Това е предпоследното. Ето това, което е като... Как се викаше? Забравих. Ето така. Това е розово. На камерата не се вижда. Както винаги. Лилаво. Пак нещо като лилаво. Синьо, зелено. Жълто. И оранжево. Така. Сега ще пробвам едно нещо, което е... Няма да го взема. 3, 2, 1. Прайн! Сега, вижте хора. Нали? Това ще си плува. Ама сега няма. Ето. И то си плува някак си. И ако иска май да падне. То е много дебело ли. Аз не знам как се казва. Смисъл това е май, нали, е малко като, не знам как се казва, така че, смисъл това е по-дебело, а това е малко по,
такова. Сега да го това казаха, че май е с ягода или диня. Чакай, ако пише тук. Да, знам какво. Да го пробвам. Уникално е. Ама не знам, розово ли е? Розово е. Другия път ще пробвам другите. Така че, да. И хора, ако ви е харесало видеото, абонирайте се, дайте по един лайк и т.е. трябва да ви покажа клина. Да. Сега се сетих. Значи, сега ще го пробвам и до след малко.